Преди дни папата отпътува от България, но визитата му остави след себе си въпроси, които провокираха дебати и спорове, както в медийното пространство, така станаха обект и за вътрешно църковен анализ за православната общност у нас. Какво каза патриарх Неофит на папа Франциск? Каква беше целта на папското посещение? Какви бяха акцентите в посланията на папата към българския народ? Какъв е погледът на католическата общност в България спрямо приема на папа Франциск? Позволяват ли или не каноните на православната църква обща молитва между католически и православни архиереи? Това са част от въпросите, на които заедно търсим отговор. Добре дошли на всички на нашата поредна среща от поредицата Православие и съвремие. Днешната среща през месец май е посветена на едно важно, интересно събитие, което се случи в началото на месеца, именно визитата на папа Франциск в България. И нашата дискусия, нашия разговор е на тема след папската визита. Каква беше целта на папското посещение в България? Какви послания бяха разменени между българския патриарх и папа Франциск? Как се води диалога между православната и католическата църква? Какви бяха причините за така известни разделения, спорове и реакции на тази визита в публичното общество или сред вярващите? Участници в нашата дискусия са професор Владимир Градев, специалист по философия на религията, философия и преподавател в Софийския университет, доцент Мариан Стоядинов, специалист по православно догматическо богословие и преподавател в Великотърновския университет, православния богословски факултет на Великотърновския университет. Както виждате, така и според участниците, нашата дискусия може би ще бъде малко по-академична, малко по-така успокоена, може би от някои страсти и вълнения, които се провокираха в публичното пространство, както може би е присъщо за нашите участници. И може би пък и вече това събитие замява и идва време за така едно по-спокойно отглеждане на резултатите, отглеждане на текстовете, на посланията, без емоциите и така ежедневните вълнения, които съпътстваха визитата. А и надяваме се, чрез гледните точки на нашите участници, да вникнем по-дълбоко в православната перспектива към визитата, съответно гледната точка на католическата църква, т.е. така гледна точка на Римо-католическата църква изглежда тази визита. Във всеки случай надявам се това да бъде най-интересна за нас среща. Както обикновено, първо нашите участници ще представят така своето виждане, своето експозе, встъпление към темата и след това вие ще имате възможност да задавате въпроси, да споделите ваши мнения, коментари, така че надявам се на една интересна дискусия. Първо да дадем думата на професор Градев. Благодаря ви. Благодаря ви, преди всичко благодаря на поканата на фондация МОФО, специално на грижата на Сандра, която положи нежни и настойчиви усилия още преди посещението на папа Франциск, за да осигури, да кажем, на моето участие в моето скромно участие в днешния ни дебат. Какво бих могъл да кажа за начало? Не съм се подготвил някакви специални тези, но струва ми се, би било интересно като някакви отправни точки да подеда няколко думи за тази визита в светлината на предишната визита на папа Йоан Павел II, която в чиято организиране лично аз имах функцията да участвам, тъй като тогава имах ролята на наш дипломатически представител при Светия престол. И това беше основната моя мисия.
България имаше този шанс, тази възможност в продължение за нейната нова история, в продължение на 17 години да посрещне двама от ярките личности на нашето съвреме, двама от ярките личности на християнството, не само на католическата фигура, на религия, но и на съвременния свят, католическата църква, а именно папа Йоан Павел II и папа Франциск. И двамата дойдоха на една и съща възраст. И двамата бяха на Иваната на 82 години, когато направиха своето посещение. Има, разбира се, и двамата дойдоха през месец май. Има, разбира се, и съществени всички папи като цяло, значи в България се посетиха 264-я и 266-я папа поред. Папа Бенедикт не дойде от нашата страна, не успя. Има всички като цяло, независимо от тяхната индивидуалност, всички папи, не случайно казах техния ред, не за да ги помним, а за да посоча това, че те имат, независимо от своите лични индивидуални качества, поне от гледна точка на католическата църква, те имат една функция, една роля и една мисия като римски епископ. В тази гледна точка всеки един от тях, независимо от своите лични качества, отстоява тази функция и позиция и знаете през дългата история на католическата църква, на престола на Свети Петър, на катедрата на Свети Петър е имало всякакви хора, и светци, и негодници, и големи личности, и посредствени фигури, но институцията, именно придържайки се към основата на функцията и на родата и на мисията, е отстоявания най-старата институция и трайна институция в нашия свят. Същевременно, всеки папа е и индивидуално, всеки папа е и своя личност и този момент идва именно в момента, когато той лично получава своя мандат, когато е избран. Папа Йоан Павел II беше ярка личност, с един от най-дългите втория по дължина понтификат в историята на католическата църква след този на папа Пий IX. И той дойде в България, вече в края на своя понтификат, не можем все още понтификата на папа Франциск е в ход, да желаем живота и здраве, не можем да кажем в какъв момент все още от него той е дошъл в България, но папа Йоан Павел II дойде в края на своя понтификат, дойде вече тежко болен, беше болен от Паркинсон и дойде с една изключително силна воля и желание да се срещне тъкмо с българския народ. Знаете, той беше папа на Полша, славянин, Карл Войтила, с особено чувство към славянските народи, с особен афинитет към славянската култура, която беше в центъра на неговата мисия. Лично аз бях свидетел и бях удивен, че той в продължение на 6 месеца учи български език, вече болен, в напреднала възраст, трудно говорещ, само и само за да се обърне към нашия народ на български език. Той казваше, това мога да го кажа и в католичен спомен, когато си дадох, си върчвах традиционните писма, и той казваше, когато в България и не говоря дълго и това беше посветено, разбира се, основно неговата нашата среща, тогава за своето посещение казва в един момент роза българ, роза мистика. Българска роза, мистична роза. Роза мистика, това е едно от прилагателните, които католическата църква задават обикновено и на Богородица, но той го свързваше и с нашата българска роза. А когато разбра, бих казал тук, без да влизам в лични спомени, по сега и по това посещение видяхте, че твърде много хора говориха аз и папата в различни склонения. Не бих искал да влизам в този модус в никакъв случай, но когато разбра, че съм от Варна, когато ме попитал къде съм, и той ми показа портрета на Войслав Варненчик и каза, че това е неговия герой от детството и той много искаше да отиде и във Варна и да се поклони на неговото лобно място. За съжаление, това не беше възможно.
Значи папа Йоан Павел II дойде в България с постъпките на братята Кирил и Методий. Неговото посещение беше в отговор на посещението на българските делегации и неговото посещение беше подготвено и ние го подготвяхме точно в тази връзка. То беше подготвено в тясно сътрудничество, бих могъл да кажа, с тогавашния синод на Българската православна църква, който изпрати покана на папа Йоан Павел II, който направи възможно, той имаше голямо желание да посети Рилския манастир. Това стана факт и това беше един от върховите моменти на неговото посещение. Също така той се среща в официалната делегация, бяха и трима членове на Светия Синод. Това бяха покойните вече, митрополит Домитиан, митрополит Каденик и митрополит Симеон, които навсякъде придружаваха делегацията и бяха членове от нея. Също така направи впечатление и факт, че тогава папа Йоан Павел II беше лично посрещнат, имаше едно тържествено посрещане на площада, имаше много подемики, спорове, дали патриарх Максим трябва да излезе, за да го посрещне. Патриарх Максим реши и излезе, за да го посрещне, и той беше вече на пределна възраст, и това направи много силно впечатление тогава и на присъстващите журналисти. Накратко, това посещение мина в един тесен диалог с Светия Синод, тогавашния Свети Синод на Българската православна църква, и Светия Синод дори сам спонтанно реши една година по-късно да върне визитата, и имаше шестима митрополити от Светия Синод, които дойдоха на посещение в Рим за 24 май и те бяха гръбнака на делегацията и имаха множество срещи в Ватикана, за които в хода на разговора може да стане дума за разликата от сегашното отношение на Синода. В резултат на това посещение папа Йоан Павел II предложи на Светия Синод да даде за тогава мнозина спекулираха едва да не, че папата дава на Българската православна църква като подарък храм, това е невъзможно, но той го даде за богослужебно ползване. Избрахме го тогава, един прекрасен храм, Свети Викентий и Анастасий на Фонтана ди Треви. Същественото беше, че този храм беше на Фонтана ди Треви. Йоан Павел II даде и 10 000 евро, спомням си, лични средства, за да бъде устроена залата, където да бъдат, където да се срещат българите. И това беше един много хубав момент, защото ние имахме този уникален шанс. Например, се хвърляше кръста, знаете, всеки иска да се хвърли паричка в Фонтана ди Треви. Ние хвърляхме кръста там на Йорданов ден и беше много силно и красиво, когато на Великден звучеше Христос Воскресе. После по вътрешни причини вече не следях отблизо, за съжаление, процесите, за да мога да отстоявам значението, че дори да има злоупотреби, те не трябва да премахват употребата. Светия Синод реши да се откаже от този храм, получила в замяна друг храм, пак на хубаво място, Свети Павел в Вериги, но вече го няма по щата. И на мен той, честно казано, ми липсва, и всеки път, когато отида в Рим, гледам с носталгия, че ние повече не можем да хвърляме кръста в Фонтана ди Треви и че не можем да пеем на български пред Фонтана ди Треви. И това беше едно място, където се събирах всички българи, всяка неделя и събота и при други моменти, и беше един силен момент, да се надяваме, че сега това ще го оправя. Това оказах, всички видяхме днешно, сегашното посещение и видяхме, че имаше едно различно отношение на Светия Синод към
настоящото посещение. Към сегашния състав, припомням, че този състав до голяма степен е обновен и подновен през годините на времето, 17 години, но все пак има, патриарха беше тогава член на Светия Синод, има и някои митрополити, които все още са и в единия, и в другия синод член. Мисля, че за начало за Дружев е достатъчно, за да ни, защото мога да говоря още половин час, но все пак да дам думата и на доцент Стоянов. Само ако ми позволите, да. Да. Аз се извинявам, че в началото пропуснах да спомена, че професор Градев беше български посланик в Ватикана. И, при Светия престол. Да, при Светия престол. И може би точно това, което и той засегна, много дискутирания въпрос за разликата между визитата при папа Йоан Павел II и това дали е имало покана и от Българската православна църква, сегашната визита, какво е различното. Просто разчитаме и на така компетентното мнение и експертиза на професор Градев и от една точка на тази дипломатическа страна, защото това беше един от водещите така акценти при дебатите, доколко е различна сегашната визита, как е организирана, само държавна ли, това църковно измерение, дали е било в центъра, както вие казахте при предишното посещение, и дали всъщност това не е и един от така факторите, който предопределя характера въобще на протокола, срещите, обхвата, обема на така отношения. Да, само за секунда да уточня този въпрос. По този въпрос, специално за посещението на папа Йоан Павел II, няма абсолютно никакво колебание, защото папа Йоан Павел II никога не извършваше държавни посещения. Той, и това може да обясня, ако спомняте и неговите посещения в Полша още през годините на комунизма, кондицио сине ква нон, условието, което поставяше, беше, че той идва като поклонник. Това беше официално, че той идва като поклонник по стъпките на Кирил и Методий. Че той идва да върне тази визита и да извърши обратно този път, който те са извършили към Рим. И този момент, само това бих искал да и после може да оговорим, този момент беше ключовия, мога да се върна към него при тогавашното посещение, защото той даде и уникалния шанс на България за легитимирането и валоризирането на нашия реален исторически принос за продължаването на делото на братята Кирил и Методий. Той навиждаше, той не разпознаваше само и единствено нас като тези продължители. Но това не се струва естествено и очевидно, но ако бъдете в Рим, това съвсем не е така. Рим е място в момента на една не до там благородна, но много активна битка между различните славянски народи и държави, особено новите от тях, които правят всичко възможно да се създадат собствен исторически капитал, взимайки за себе си делото на братята Кирил и Методий. Особено активни са словаците, които... Конституцията им е записана. Да, да, те имат два паметника в Сан Клементе, имат два дена, на които честват. Харватите казват, ние пък единствени сме говорили, писали 600 години на Глаголица. Македонците, да не говорим за тях, украинците са също немалко. В последните години руснаците започват да виждат как директно от Крим християнство се е разпространило по тяхните земи и така, ако могат да прескочат България и всичко това. Този момент ние го пропускаме и не сме много активни и дори тогава в центъра пък на нашето внимание и застои ще приключа, в центъра пък на българските власти, тогава президента и всички останали, бяха обсебени от идеята, че те на всяка цена трябва да папата трябва да уневини България, българската държава за атентата срещу него през 82-та година, сякаш и това беше тяхния акцент. Това беше друг момент и те бяха, както и сегашните, в някаква степен слепи за този важен духовен и исторически аспект. Да, директно темата, като една съобразна реабилитация на България в очите на католическия свят за всички съмнения,
породени от опита за атентат, от опита за убийство на Йоан Павел II. Когато Йоан Павел II дойде в България, това беше знак най-малкото. Не просто личен, не просто знак, който се измерва с думи, а и с действия за това, че съмненията са загърбени и че нямат място. А сегашната визита, между другото, аз пътувах в чужбина в деня, в който папата дойде в България, и като че ли гледах малко отстрани или по-скоро пред очите на моите събеседници в Румъния, които ме питаха какво става, и слушах по новините коментарите по румънското радио за визитата на папа Франческо, както те го наричат. А България, може да погледна и малко отстрани, но хванах и целият, как го кажа, процес на отговаряне на това, което предстоеше да се случи в България на 5 и 6 май. И ми се струва, че има поне 4 адресата на тази визита, в която може би всеки от нас може да намери своето място. На първо място това е събитие с огромно значение за католиците в България. Може да си представите, ако българският патриарх посети българите в Хамбург, примерно. В Хамбург, най-често говорим за Хамбург в последно време, заради църквата, която нашите сънародници придобиха там. И не само Германия, не само Хамбург, но където и да си допуснем, че нашия патриарх отиде и посети своите сънародници, той ще бъде посрещан по същия начин, по който предполагаме католиците в България посрещат папа Франциск. Т.е. това за тях беше събитие. Събитие на годината, може би за някои събития на живота им. Това е нещо, което поставям на първо място, като в този смисъл, когато подреждам адресатите. На второ място адресат на тази визита беше Светия Синод и епископата на Българската православна църква. И там вече ставаше дума по-скоро за протокол и за това какво всъщност се е случило. Или имало покана, или не имало покана от страна на синода. Знаем, че папа Йоан Павел II идва като държи да получи покана, защото той си дава сметка за най-малкото за това каква е каноничната територия, която той предстои да посети. И си дава сметка за каноничния статус на епископите в нея и на тези, които не са в общение с него дори, но той иска тяхното благословение, той иска тяхната покана, той иска тяхната добра дума за визита. В случая, доколкото разбрах и доколкото проследих и това, което епископи на Българската църква споделиха, такава покана не е имало от страна на синода. И в този смисъл, това, което засягаше нашия синод, беше като че ли той беше дали сам се поставя в такава ситуация, или пък дали директно или индиректно, но беше поставен в позиция да бъде просто една от деноминациите в България, на едно от изповеданията в България, което стои изолирано или въобще само изолирано в сградата на Светия Синод, не придружава никъде гостът, все едно тази канонична територия не е наша или не е негова, за да най-малкото за да я маркираме с присъствието си като домакини. Както стана дума преди малко, трима митрополити са съпровождали папа Йоан Павел II. Сега нито един, дори преводач, колкото знам, не е присъствал или не е съпровождал. Но в този протоколен смисъл на думата, ние стояхме като сегмент там, където би трябвало да сме база. Стояхме като отделен елемент там, където би трябвало да бъдем въобщето всичко. Пак казвам, не знам дали е въпрос на само изолация или на изолация външна, но така се получи, така звучеше най-малко погледнато отстрани или въобщето от чужбина. Другият адресат, нека така се опитах да си го дефинирам, това са хората навсякъде, където църквите събират християни за литургия. И там като че ли нищо не се случи. Там нямаше последици. Нито службите бяха прекъснати, нито станаха по-дълги, нито по-кратки, нито заплатите дойдоха на време, нито пък закъсняха, нито нещо друго. Просто там нищо не се случи. В полето на реалния живот, това, което беше на четвърти, това беше и на седми, и на осми, и там нямаше драма, там нямаше като че ли нищо не се случи.
реално нищо не се промени. И една четвърта общност от хора или един четвърти адресат, това е може би нашия такъв квази модерен начин на съборност, виртуален. Там в нашата виртуална съборност, не че съм някакъв активен участник, даже не съм и наблюдател, но доколкото долових, там е било истинската драма, там е била истинската полемика, там са били истинските страсти. Именно в тази наша виртуална, пак ще кажа, светска съборност. Съборност, която не е възможно без компютър, между другото. Та, ако имало някаква драма, тя е доловена от хората пред мониторите, но като че ли не и от тези, които посочих на трето място, хората в реалния живот. Така ли е, че тази драма предполагам очумява, сега е време да се премине към някаква следваща емоция, може би следващите месеци ще донесат такъв стимул за виртуално така, присъстващите и отстояващите каквото и да било. Но това е. Така или иначе посещението може да бъде измервано поне от тези четири възможни гледни точки. Мисля, че всеки от нас е в състояние да разположи себе си някъде. Оттам нататък може да... Тоест, това, което бих могъл да кажа, ще бъде в този контекст. Професор Гравев иска да допълни нещо. Да, аз бих взел с удоволствие отношение, доколкото знам тези точки. Аз бях на това посещение, слава Богу, не бях организатор. Седмах сред организаторите, защото това е тежка, отговорна, неприятна работа. Не знам точно как се развили нещата и да се узнам, виждах това, което се случва в на публичното пространство. Това, което направи най-силно впечатление и което някак се предупреди по-скоро към самоизолацията на Светия Синод, беше писмото, публичното писмо, уникален документ от всеки протокол, с което една по принцип конфиденциална кореспонденция, каквато е с документите, които се разменят синода с нунциатурата, посолството на Светия престол на Ватикана в София, беше оповестена. И беше оповестена с така, дори човек види така малките детайли, да го погледнете на 2 април, от 2 април беше писмото, много добре си го спомням, повече от месец преди визитата, знаете, че месец преди визитата се решават много неща. И точно тогава се затвориха всички възможности с това публично писмо, което беше най-малкото неучтиво, защото беше адресирано до име, до Пекораро, без дори да бъде упоменато, че той е архиепископ и така нататък. Просто някой си Пекораро и му се казва това, това, това и тък му там се каза, беше влязло дори в такива детайли, че се забранява на хора, патриаршеския хор да участва в примерно в посрещането, когато трябва да по програма да пее на Невски, което беше добре дошло за Йоан Кокозел, защото пяха те. Нали? Те нямаха този скрупул, никой да им забраняваше, частна организация, сигурно да се покажат пред света, за тях сигурно е било много добър шанс. Но от това беше решен патриаршеския хор. Виждате какъв дори до там стига тези абсурди. Папът влиза в Александър Невски, хора не му пее на катедралата. Нали, беше забранено дори на преводача да съпътства декората. Нали, и беше упоменато дори името му Дякона Иванов. Значи във всички тези детайли синода просто показа в този момент това студено-хладно отношение и това, което казваше тогава синода, като внимаваме, че Светият Синод единодушно реши. Единодушно. След посещението, след започнаните полемики и неща, някои митрополити излязоха с различни становища и говореха, че решението е било взето с мнозинство, с което те трябва да се съобразят. Но в писмото беше записано единодушно, не беше записано с мнозинство. Малък детайл, но все пак сигнификативен, защото през от този момент до посещението на папата синода беше монолитен. И се държеше по един начин, което е негово право.
Аз не бих искал да, или не е моя работа да коментирам доколко това е било правилно взето като решение, но беше ясно и отчетливо заявена позиция, която лично аз би казал и на моите събеседници, виждам като продължение на тази започнала последователно самоизолация на Светия Синод на Българската православна църква още от преди 3 години с тяхното нежелание, отказ да отидат на Вселенския православен събор в Крит. Лично аз го виждам като едно логично продължение, защото тогава беше обявено, че Синод се отказва от участие поради твърде опасността от икуменизъм с католическата църква, как точно беше формулирано в този момент. Що се отнася до другите аспекти, разбира се, за католическата църква това беше до голяма степен един радостен момент, макар че в този радостен момент имаше и привкус, не всичко е идеално за всички, на горчевина. Значи, много католиците от Западна България сигурно до голяма степен са били разочаровани, защото те очакваха, че този път папата ще отиде в Северна България, в Северна, в Бедене или в Русе. Това не се случи, а не пак в Пловдивския диоцес, тъй като папа Йоан Павел II беше ходил в Пловдив. Това е древно. Струва ми се, че те са го преодоляли, идвайки в това. И действително, за католическата църква това несъмнено е голям празник. Всички тези от вас, които са наблюдавали посещението, са видели, че кулминацията и това, което спомнеше папа Франциск след посещението, за самото посещение, беше този красив момент, когато той даде на причастие на близо 250 деца в Раковски. И наистина един естествен момент на една радост, при положение, че е предвидено да даде само на 20, но как да разочарова другите. Нали? Той нямаше в Раковски друга голяма служба, а литургията, която беше за този път, беше на площад Батенберг и в нея можеше да участват всички, цялото софийско гражданство, всички хора, които са дошли от всяка. И тук аз бих нюансирал това, което каза доцент Стоядинов за обикновените хора, че с тях нищо не се е променило. Разбира се, папата няма да дойде да хвърда чували с жълтици, както много понякога се е говорило за съкровищата на Ватикана и да оправя това, тази ситуация на обикновените хора. Не това е и задачата, в крайна сметка, на религиозните общности и на църквите, но това, което лично на мен ме направи впечатление, защото това посещение аз го преживях като най-обикновен софиянец човек, бях на улиците с всички останали, че за пръв път видях лично в моята памет от нашите национали през 1994 година, когато хората спонтанно изляха да ги посрещнат на улицата, аз не бях виждал такова спонтанно, празнично, радостно усещане сред софиянци, които не само сред католиците, които бяха излезли на улицата, за да видят папата, все пак водени от поговорката да отидеш в Рим да видиш папата. Тя мнозина явно се казва да папата дойде, да го видим, и те го виждаха и го посрещаха радостно и с едно действително празнично чувство, и по този начин лично аз мисля, че се осъществи един непосредствен контакт, защото папа Франциск има своя харизма на един и той умее да общува с мнозинството, умее да общува с хората, с своята доброта, топлота, скромност и непринуденост, и струва ми се, че това реално се видя и почувства от всички, и не мога да кажа доколко по телевизионните екрани, но тези, които бяха наживо, това се виждаше, и лично за мен самото посещение ефективно започна, и то от тази гледна точка беше успешно, благодарение на този контакт. Той успя да почувства българския народ, успя да види един голям духовен водач. От момента, когато той излезе
излезе от Александър Невски. Тогава започна посещението, когато свършиха всички официалности, защото той умее и това да прекъсва програмата, да бъде непринуден, да дава усещането, че общува с всеки, въпреки дори и когато има пред него много хилядни тълпи. И от тази гледна точка аз мисля, че посещението беше до голяма, беше истински успешно, въпреки всички тези организационни незгоди. Лично аз, така като гледах, другия момент, който бих искал да кажа за това посещение, и това беше и особеността, и тук нашата държава и тези, които са оканени, папа Франциск, лично според мен не са свършили до край работата и не са се свършили определено добре. Не може, в крайна краища, дори и българската държава кани папа Франциск, такава личност, да няма тясна и добра комуникация с Светия Синод. Абсурд. За какво е тази дирекция по вероизповеданията, за какво са всички тези механизми, за какво е цялата тази гордост, че всичко се прави в за православната църква и така нататък. Очевидно са подходили и да са подходили чиновнически, и да са подходили без елементарно разбиране, но и безотговорно, не мога да кажа, но факта беше на лице. Папа Франциск дойде, докато папа Йоан Павел II дойде по стъпките на Кирил и Методий. Папа Франциск е аржентинец, той самия сам казва, че идва от другия край на света. Той дойде, той свърза своето посещение с мисията на Анджело Ронкайна, на папа Йоан 23, и дойде с мотото на неговата мисия «Мир на земята». Паче ми интерес, както обичат да казват италианците, във връзка с прочутата енциклика след кубинската криза, която провъзгласява папа Йоан 23, с която дава политиката на Светия престол на Ватикана за към мира. И той дойде с тази мисия, като очевидно желаеше за кулминация на неговото посещение да бъде молитвата за мир, която се състоя на 6 май в София. Защото нашата страна твърде често използва малко като ефтина пропаганда, че ето на, виждате центъра на София, малкия Русъден, тук са събрани Света Неделя, джамията, Свети Йосиф, католическата църква, прибавиха и арменската църква за повече цвят, така да се каже, всяка сградите правят нещата. И това се превърна до голяма степен в една почти като мантра, казвано от нашите политици, да се дадат сметка, че все пак хората са тези, които правят реалното сътрудничество. И от тук започнаха и първите, лично според мен, бих могъл кай недомислици от страна на българската страна на това посещение. Първо, посещението беше в една крайно неудобна дата, 6 май. Значи, сутрин, официален празник в България, голям православен празник на Свети Георги, празник, в който се благославят българските знамена, празник, в който най-вече се провежда на българската армия. Значи сутринта по този площад минаваха танкове, бронетранспортьори, не знам какво си. След обяда се чете молитва за мир към целия свят. Това прави впечатление на журналистите. Двете събития тотално разделени един от друг. Ние влизаме в една шизофренна ситуация. Но това организаторите естествено ще отговорят, ами това беше възможната дата за папата. Да, ама не, както казваше на времето един наш журналист. Защото вие виждате, че ето и тук на нашата северна съседка, те винаги внимават в тези детайли, те винаги внимават в тези детайли, и отначало посещението беше обявено Румъния, България, Северна Македония. Румънците в един даден момент не искаха да бъдат в общия кюб и се отделиха, и папата ще бъде при тях в края на май, когато беше много по-удобно да бъде и за нашата страна и да се продължи тази връзка с делото на Кирил и Методий. Нашата страна по никакъв начин не направи опит на това общо универсално послание да предаде някакво българско значение и измерение за пред света. Значи,
аз се чувствах неудобно, когато папа Франциск повече говореше за делото на Кирил и Методий, отколкото говореха нашите представители. Той отиде да се поклони пред иконата, нямаше някаква визуална информация с ликовете на Кирил и Методий и така нататък по площадите, която се вижда журналистите, да се убедят. Просто журналистите разберат, че са в София и че тази страна има какво да даде някакъв общ принос. А ние се задоволихме с това универсално мероприятие. Беше това, което направи българската държава, когато казвам за тези организационни моменти на посещението. Реши да устрои някакъв театър сутринта, да покаже на папа Франциск ние колко добре се грижим за мигрантите. Бяха създаден някакъв изкуствен мигрантски център. В България в момента няма емигранти. Във враждебна, специално създаден за целта. Разиграха се лично за мен някакви това, което видях по телевизията, сценки, напомнящи ми това от Тодор Живковско време, когато се показваха прекрасни неща на чуждите гости, височайщите чуждите гости, а реалността беше съвсем различна. В съвсем различна реалност, уви, са настанени емигрантите в България, когато ги има, папата не беше заведен в Бусманци. Например, и да в някои... Мига. Обаче това е било различно изискване на делегацията на папата. Няма, изрични, когато кажеш няма мигранти, имаме други бедни, имаме приюти, когато кажеш каква е нашата реалност, какво ще стане? Много е лесно, нали, посещенията има две страни, затова е дипломацията в края на краищата. А защо тогава да го заведат в Бусманци, да видят каква е нашата реалност, а не да се прави един център, в който да се заведат 25 или 30 дечица, да кажете една хубава песничка и така. И да пък тази молитва за мир. Може да тя да бъде направена по начина, по който е направена, прощавайте, и до папата да стои един, защото го няма патриарха и да го няма представител на Българската православна църква, и нашата държава, противно на всякакъв протокол, да сложи един среден министерски чиновник, какъвто е директор на дирекция вероизповедание. Говоря за функция, не говоря за личността. Може ли такова нещо? Аз лично спомням, аз като го видях така и просто като бях там на площада, не можех да повярвам на очите си, мислех, че господин Веденов там, както обикновено, слага някой микрофон или нещо, урежда някакъв технически въпрос около мизансцена. И след той като го видях, че той продължава да стои и казвах, как е възможно? Ние, ако искаме нашата страна, ако иска да бъде миротворец и да дава такива силни послания, естествено, че трябва да осигури присъствие, ако не може да се осигури присъствието на православната църква, която е гръбнакът, трябва да се осигури присъствие на, да кажем, на балкански, политически, софийски, духовни лидери и прочее. Ако нашата дипломация не може да убеди делегацията на Ватикана, че не трябва да се правят измислени посещения, би ли могла, има ли капацитета и силата да събере тук балканските политически лидери, да кажем. Значи, по-добре е да не правиш нещо, отколкото да го направиш за да дадеш ясно послание. Сега светът е чул и видял посланието на папата, обаче в никакъв случай, поне в отзивите в западната преса, това не е направило особено впечатление, че това послание идва тъкмо от София и че ние имаме някакъв принос за него. Просто папата в своята политика, знаете, може да се погледне по този начин неговото отношение. Ако видим, ако разширим малко нашия поглед и се опитаме да видим политиката на папа Франциск, ние бихме могли да видим, че неговата политика към Европа на пръв поглед, без да я коментираме, без да за това може да направим, може да се направи отделен разговор, но неговата политика към Европа е в известен смисъл странна. Защото той не е посетил нито една от големите католически страни, не е направил пасторално посещение при католиците при тях, а ходи в периферията. Беше в балтийските страни при протестантите, сега идва в Балканите, Румъния, където ще бъде след известно време, Македония, България, и той не идва, той идва, среща се с удоволствие с различните култури, давайки послание, това е част от неговата политика за насоченост към периферията, към
по-маргиналните страни, по-малките страни, към тяхното валоризиране от една страна, а от друга страна, показвайки, че мирът се постига в диалог, приемане на различието, приемане на несъгласието, приемане спокойно дори на отхвърлянето, ето както беше неговото поведение в Светия Синод, и по този начин той дава своя собствен урок. Но аз говоря твърда дълго и за това отвръщам думата за някакъв. Мисля, че поставихте много така важни акценти. Първо, на мен ми се стори, така че има известни разминавания. Например, основния така, мотив, основния девиз или слоган Pacem in Terris, според вас към политиците ли беше това послание? И ние, ако сме една страна, която, в която има мир, толерантност, спокойствие и сме остров на стабилност, дали така, този контекст беше адекватен на това послание? Може би за Западните Балкани, за пост-югославското пространство, това ще бъде много по-силен така, момент, акцент, защото знаем, че Папа Йоан 23 извежда тази енциклика в разгара на Карибската криза по време на Студената война, когато света е на ръба на ядрена война, и сега изглежда Папа Франциск малко преосмисля това послание, като той иска да го изпълни с един нов смисъл за мир между религиите, а не толкова между великите сили, един световен конфликт, но и вие сам посочихте, че някакси това послание не може да се контекстуализира, не може да... Не, ние не можахме да го контекстуализираме. Значи той, той обикада, доколкото наблюдавам последните визити, той обикада света с това послание през последните години. Прави всичко. Не да дори шокира не само католиците, а голяма част от обществеността в тази своя някакси борба за мир на всяка цена с всички хора. Когато видяхте в южен, на тези воюващи страни от Южен Судан, когато целуна краката им само и само да покаже, че е готов на всичко за този мир. Той даде това, той дойде да даде това послание, свързвайки нашата страна. Ние винаги създаваме тази роля, имидж, говорим, че ние сме фактор на стабилност на Балканите, център на стабилност на Балканите и така нататък. Може би, очаквайки от наша страна, ние да го подплатим с някаква реална реалност. Но за него, разбира се, е било по-важно да каже това послание, защото той в това свое пътуване, той дойде като човек на мира и на милосърдието. На мира в България, а съвсем десно и ясно на милосърдието, постъпките на майка Тереза в Скопие. И това беше така, той си създаде този свой имидж. От тук нататък той оставил, несъмнено, на българската страна да предаде и български колорит, ако може така да кажем, на това посещение. Но за него това не е било съществено и той не малко говори, дори той говори повече в своите послания. Той говори за мъченици, той говори за делото на Кирил и Методий, той говори за българската история, нали, и пред журналисти. Той подемаше много повече теми, които несъмнено в своите слова той очаквал да чуе и в словата на нашите и на патриарха, и на нашите официални власти. Ние имаме едно наследено, всъщност по времето на комунизма това беше най-девалвираната, както щете, концепция или дума, борбата за мир. Да. Ние се борехме за мир, разбира се, с танкове и ракети. И това, да, нашия спомен с Тодор Жуков беше такива миротворец. Да, и имаше и специален раздел в богословието или енология, което също беше идеологически, сега не можеш да правиш богословие в Варшавския договор и да не си борец за мир по богословски начин. Затова и римнологията процъфтяваше по времето на комунизма, след това никой не коментира. Оттам нататък повечето хора при нас, понеже при нас няма война, при нас няма проблема, който го има в Южен Судан. Ние говорим за мира абстрактно. А мира за нас не е някаква потребност. Той е даденост. Ние не сме го, най-малкото поколението, което поколение е так, което живеем в момента, не сме преживели войната с цялата и ужасяваща реалност, за да можем да оценяваме мира.
И в този смисъл една подобна, как го кажа, демонстрация или манифестация на мира след манифестацията на военната сила, тъй като онези манифестации за мир, които вървяха пред, по друго време и пред друга публика. Но направи впечатление това, което казахте. Реално аз сега си давам сметка защо в Румъния никой не коментира посещението на папата след няколко дена или седмици там. Никой, нито в църквата, нито с хората в академичните среди, в които говорих, няма драма, т.е. няма и тая драма, която може би това писмо от началото на април създаде, а то като че ли създаде или се опита да създаде някаква витрина. Някаква витрина, на която е важно да... не е важно какво имаш зад витрината, важно какво показваш на витрината и ако сменяш сезоните и сменяш посланията, ти ги слагаш именно на витрината, за да могат хората, които минават по улицата, да четат тази витрина и може би да не влязат в нея или пък ако влязат да излязат бързо. Но вниманието при нас беше към витрината. И като че ми беше заострено много силно с това да се покаже, вижте тая витрина, тя е нещо, което е добре да си има предвид, пък дали ще влезете тук, няма никакво значение. Това е една много, много интересна тема, но тъй като ние не знаем какво е било съдържанието на тези дипломатически студенци. Не ни интересува. Да, не в продължение на 6 месеца, нали, които са уточнявани детайли. На мен лично ми прави впечатление от това решение на Светия Синод в началото един детайл, след като разгледа проектно програма за посещението на папа Франциск с постъпилите промени и след проведено гласуване реши. Нещо не е провокирало. Става дума той с вътрешни неща, да, които се уреждат. Ние не можем да навлезем в детайлите на тази. Не, ама ние виждаме, че едно частно писмо от тази вътрешни уреждане става публичен факт и то вече има своя ефект в публичното пространство. То задава някаква определена позиция. Нас не интересува именно този публичен момент. Нали? Ако те искаха да ни кажат какви са тези промени, с които те не са съгласни и така нататък, нали? Ние не знаем тази, те не публикуват тази проект в програма. Нали? Сега, няма и смисъл всички тези неща от кухнята, нали, да бъдат лично според мен достояние, общо достояние. Но това е по-малкия момент. Защо аз съжалявам, ако сравня. Чисто имиджо съжалявам, ако сравним посещението сега, когато патриарх Даниил е обявил, че той ще бъде с папата, те нямат там вече в цялата тяхна програма, за тях това не е никакъв проблем и те максимално ще си го експлоатират без по никакъв начин да се чувства, че има някакъв прозелитизъм и да пък, че православието ще... А ще има ли молитви между патриарха румънския и папата? Знам само, че ще присъства, беше съобщено, че ще присъства на едно служение. Въпросът с молитвата, ако може да ви кажа, той е въпрос, защото аз казвам пак на това, на което съм бил свидетел. Много по-активен в молитвите, в някаква степен, беше папа Йоан Павел II. Папа Йоан Павел II има две големи молитви за мир в Асизи, първата през 1984 година и втората след атентатите на през 2002 година, през 2001 година. През януари 2002 година се състоя молитва за мир в Асизи, в която той покани представители на всички религии и всички вероисповедания. Тогава Българската православна църква изпрати свой представител. Отначало това трябваше да бъде самия митрополит дядо Симеон. Той се разболя и не можа да дойде и изпрати един свещеник от Виена. Имаше официален представител на Българската православна църква. Тогава молитвата беше обща. Всички се молеха заедно, като всеки се молеше с своята молитва. Тя беше обща заедно. Времето било съвместно служение? Не е служение. Защото, нали, в смисъл всички религии... По принцип има разлика между тези неща. Да, зато и казвам, че не е служение, казвам молитва. Молитва, в която всеки се моли на Бог, както го знае, както го разбира, независимо дали е будист, независимо дали е бахаец, независимо дали е ходжа, т.е.
синкретизъм някой, тогава много се говореше и в католическите страни за опасен синкретизъм и за нещо такова. Нямаше, но тогава Българската синода не си поставяше такива тежки богословски проблеми, доколкото видях и не обърна особено внимание. Направим впечатление, това е моето свидетелство, че когато уважаемите шест митрополита бяха на посещението си в Ватикана, аз ги придружавах тогава навсякъде, навсякъде започваха с молитва. Те се започваха и се завършваха с молитва, към която спонтанно и естествено, без нищо да кажат, се присъединяваха и прелатите от католическата църква и също не се виждаше някакъв, кой знае какъв проблем. Аз не виждам, в това честно казано, не виждам проблем и да се представя и да се казва така абстрактно каноните, без да се цитират конкретно и точно, без да се виждат предишни случаи, прецеденти. За спомните си, когато Йоан Павел беше с Христодулос на Атинската гора и двамата казаха не заедно, но по-отделно отче наш. Имало е и други, несъмнено, такива прецеденти. А само една вметка да направя, че според програмата за Румъния, обявена от страна на католическата църква, е включена молитвата отче наш, която по програма ще кажа двамата папа Франциски и патриарх Даниел. Но дали ще се осъществи, ще видим сега, защото... Мисля, че няма проблем. И все пак мисля, че понеже и такава точка сме поставили в нашата дискусия за зимните послания, все пак срещата се състоява в Светия Синод, папата посети патриаршката катедрала, имаше тази молитва, която не всички уверяват, че той е искал отначало такава тиха, безмълвна, вътрешна, съсредоточена молитва. И там имаше много важни послания. Може би там е този църковен, богословски момент. Например, на мен лично ми направи силно впечатление, че папа Франциск използва това, че в нашия календар беше томина неделя, неделята на св. Апостол Рома. И в посланието към патриарх Неофит и Светия Синод той използва този образ на тялото Христово, раните върху тялото Христово, призива като Тома да се така да се запушат тези рани по някакъв начин, нали, в една такава може би стилистика, която не е много характерна за нас православните, но там като че ли бяха посланията за църквата, за единството и тези три вида икуменизъм, за които говори папа Франциск. На Папа Язуит. За мъченичеството, за свидетелството, мисията и за бедните. Може би тук е същинския богословски момент. Ако въобще говорим за някакъв диалог, ако е имал диалог, защото в тази визита това може би беше най-силният момент за някакъв между християнски диалог. Богословски диалог, православно-католически диалог. Вижте, даже не мога да си представя за... Така, трудно ми е да намеря приликите между това, което е било в България, което беше в България и това, което ще бъде в Румъния. Защото просто не мога да си представя патриарх Даниил да отсъства или да не бъде домакин, или да не бъде икономът на тази каноничната територия, да, която той счита за достояние свое от времето на апостол Андрей и я отстоява на всяка крачка и на всяка педа земя. Т.е. той човек е домакин, той човек, който държи на своето. И не се срамува, нито страхува, нито каквото и да било да каже кой е всъщност домакина в Румъния. Това от едната страна. От друга, вижте, една среща за не знам колко минути е била в Светия Синод, е въпрос на протокол. Разбира се, казали са си неща, прочели са неща, които предполагам някой друг е написал, а те съответно са редактирали, двамата патриарси, от свое лице. Но това е трошица, разбира се съществена, защото тя влиза в историята, от голямата трапеза, мога така да я нарека, на този диалог или на това, как да го кажа, интензивно и събеседване, и самоизследване, и всеки, който се е занимавал, и всеки, който
си дава сметка за официалния диалог между православната и католическата църква, който да започва в 1980 година и буквално през две години подновява своите сесии. Последната беше в 2016 година в Кьети. Нас ни няма там. Не знам какво може да се компенсира и е наивно да се говори за какъвто и да било богословски диалог в една официална среща между двама така репрезентативни, между две фигури, които представляват две такива сериозни институции, такива две сериозни общности. Диалогът се води и той, пак казвам, нещо съвсем различно. Говоря за богословския диалог и за диалогът между православната и католическата църква след 80-те година до ден днешен. Направих впечатление друго. Той е постоянен акцент за това, че папата идва като, как беше, като светски, като президент или като държавен глава. Дадено, ние не посрещаме, имам предвид нашия свети синод, не посреща всеки държавен глава, който идва в България, нали, в първия състав. И той е идвал и не е посрещан по този начин. Освен това, папа Франциск е член на един футболен клуб в Аржентина, мисля, че беше Сан Лоренцо, от 2008 година член на клуба, не беше посрещан в БФС, в Български футболен съюз, примерно, като представител на футболен клуб. И това е малко езуитско измъкване. Не знам езуитците дали ще го оценят, но беше измъкване и не го посрещаме сега като църковник. Той е за нас господин Хорхе. Бергольо. И го посрещаме като началника на държавата Ватикан. Едно друго, което нашия премиер постоянно казваше каква реклама ще бъде това за България. Като че всички очакваха папата да направи тази реклама. Това, което се очакваше от нашите държавни мъже и жени, всъщност не беше направено. Те чакаха той да го направи, не можеха да направят нещо. Това е забавно. Да. Да, точно за нашия премиер, като гледах неговото посрещане, да, така, тия детайли, аз още когато бях в Ватикана, непрестанно не използвах тогава този момент, казвайки това, че папа Йоан Павел ми каза Роза Булгара, Роза Мистика, и казвах, че ние не трябва да даваме, трябва да даваме естествени подаръци. И това, което е свързано с нашата култура, природа, тогава им казвах, че трябва да акцентираме, и до ден днешен съм убеден, че ние трябва да имаме празник на розата при посещението на правителствената делегация, а не тази правителствена делегация да се изчерпва само с това, всеки да отиде да се направи снимка с папата, всеки държавен чиновник или марешки, магарешки, не знам кой. До това се изчерпват в момента нашите традиционни визити. Просто защото и те продължават, защото всеки, който по някакъв начин е около държавната трапеза, иска да има снимка с папата и да бъде важен. Значи могат да се направят много други. Та сега за това. Сега премиерът с тази голяма реклама за България подари на папата кисело мляко. Другият въпрос е доколко трябваше, ето тук сме поканени от фондация Ломофор, той да подарява Ломофор на папата. Беше малко смешно и да се гордее с това, че той го обракал веднага, а Светия Синод му подарява една голяма, огромна картина, като грозна при това, за която да се крие. Така като си видях, така естетическото ви чувство беше накърнено. И премиера Борисов подари кисело мляко на папата, обаче и тук беше малко несъразмерно, защото той го подари се едно, че папата е гарганчуа, някакъв кътче такова 10 литра или колко, вместо да направят една елегантна кошничка с продукти. И в този момент папа Бергольо каза, че ако някой му е направил впечатление, когато гледах и слушах тези разговори, че той от дете е много обичал кисело мляко и нашия премиер му каза, това е млякото на баба, и точно баба му е казала, че йогуртът е български, че идва от България. И ако малко така нашия премиер е известен с това, че е реактивен, но ако беше реактивен в добрата посока, в този момент той трябваше да каже, от утре, всяка сутрин вие ще закусвате с българско мляко.
български се огнят. По-добра реклама за България от това нямаше да има, естествена, нормална, натурална, нищо не коства в момента. Всяка сутрин в действително папата закусва с хубаво истинско българско мляко. Ето, такива моменти бяха изтървани, вместо да се говори. А да не говорим за това, че българската страна не беше направила нищо за реклама, нито като визуални материали за журналистите, нито да привлече интереса им, нито да украси подобаващо улиците на София, както ви казах, стъкловете на Кирил, Методий и така нататък. Мисля, че доста теми бяха засегнати. Да използваме останалото време за въпроси, да. Сандра. Разбира се, всички слушахме различни коментари, критики и така в тези дни. Един от тези коментари и въпрос ми е към двамата събеседници. Как ще го коментирате на така критици от православна страна на посещението е? Защо бе така обмислена литургията на площада, а не да речем в храма Свети Йосиф, който е един така централен храм на хубаво място. Да? Това беше така... Чух такива коментари. Аз мисля, че тук проблема е бил чисто логистичен, защото, както каза и доцент Стояденов, папата дойде преди всичко, за да посети, за да срещне католиците в България. И тъкмо на католиците от цялата страна бяха раздадени покани, който от тях иска да се включи в тази литургия. Очевидно, българската държава не е намерила друго място, можеше да бъде, нали, на където да събере 20-30 хиляди, 10 хиляди католици, които получиха тези покани. И за да се даде известна репрезентативност на събитието, то беше направено в центъра на София, в Свети Йосиф. Просто не можеше да стане, трябваше в друг случай да бъде на... И така се е случвало в други страни, да бъде на стадиона, например. Но тук са преценили, че все пак е по-красиво, както казват италианците, по-декорозо, да бъде на площада. Нашия стадион не е и толкова представителен. така си мисля, нали? А пък всъщност, че имаше критики, защото според мен нямаше нищо лошо, защото едно такова посещение е съвсем нормално да породи дебат, несъгласие, различни гледни точки и интерес. А други въпроси? Не, просто и аз мисля, че едва ли е имало някакъв теологичен дебат преди това, къде точно да бъдат, дали да бъдат в Свети Йосиф или там. Държавно решение, решение на протокола, въпрос на целесъобразност за охраната. За охраната, да, протокол, което е голям. Предполагам, че това е. Но това пък и показва още нещо, че всъщност той е от дома си, той е домакин едва ли. Той е в центъра на сърцевината на столицата, там където се случват най-важните неща. Само да допълня нещо, извинявайте, не ви отнемам думата, във връзка с тази литургия, тази меса, съборната меса, и чухме символа на вярата, Никел Цариградския символ на вярата с добавката филиокве. Много пъти се говори, че в диалога от страна на католическата църква, като един жест към православната, Никел Цариградския символ на вярата се изповядва без прибавката филиокве, и това е така един от резултатите на този диалог. Като католическата църква, разбира се, в нейната богослужебна употреба по-скоро е апостолския, римския символ на вярата, но по отношение на Никел Цариградския ние видяхме, че тук нямаше този жест, да кажем, или не беше съобразено ли богословски, или така като една чисто католическа изява на изповеданието на вярата. Как вие гледате на този детайл? Лично аз гледам съвсем нормално. Нали, бихме се замислили за този жест, ако имаше православно присъствие на тази меса. Светия Синод изрично беше забранил свещеници да вземат участие, да присъстват, какъвто и да е начин. На предишната меса, не си спомням, когато беше беатификацията, тогава присъстваше митрополит Арсений в Пловдив като домакин. И съвсем това не предизвика никакви спорове, никакви възражения. И не виждам сега защо католическата църква да не бъде тази, която си е
нали, и да си казва това, което си казва в неделята. Нали, има си пълното право пред своите верни на тази меса. Аз съм бил свидетел на това прочитане на символи без филип. Но, филип. Ако бяха православните, не, ако бяха казали, че ще участват, да, разбира се, че бил сигурно ще да стане компромис. Да, предполагам, това за тях не е проблем. Да, да, да го прочитате по един. Защото папа Йоан Павел II издаде този документ за пламенността. Там работа какво ще прочитат, въпросът е какво вярват. Защо вярват, че Свети Дух произлиза и до сина, ами да си го изповядват? Ами да, разбира се. Аз съжалявам за тях, моля се за тях, за тяхната ерес. Това не е. Аз не мога, добре, за вас не е, за мен не е. Аз съм християнин, вие не знам каква сте. Аз това вярвам. Аз вярвам, че да си му повярвате. Вие в кой си му на вярата, вярвате, не знам. Сега, ако мога само да допълна, ако беше го прочел без Филиопе, щяха да кажат йезуитите. Все едно щяха да вървят в Солин това да слушат. Въпросът може би е свързан с това, докъде наистина придвижва ли се диалога, какви са външните така, знаци или само жестове, или е само символика, или има наистина едно сближаване на позиции. Ние знам, че тази тема за Филиопе през 20 век е била доста така дискутирана. Мисля, че да, папа Йоан Павел II може би има стъпки към това. Не, в момента лично моето усещане, без да съзнам навътре, вие сте богословите в тези богословски въпроси, е, че има известна стагнация в този диалог. Този диалог беше в центъра на понтификата на Йоан Павел, като поляк, като славянин, като близък до православния свят. Голямата негова цел беше, той беше готов да направи абсолютно всичко, само и само за срещна с руския патриарх, с всеки един от тях. Това си му беше централна мисия. За папа Франциск диалога е важен, но той е важен с всички. И за него, струва ми се, е по-важно и по-интересно да диалогира и се чувства по-така удобно и когато има своя диалог с протестанти харизматици особено, които ги има много в Латинска Америка, отколкото непременно с православните, когато те имат желание, той уважава, той не насилва процесите и нещата. Уважава хората, уважава тяхните съпротиви, несъгласия, не вижда от нас спокойно и с отстранение към това, без заради това да прави, да истеризира и да прави, да ги поставя в център. Аз ми се струва, че в някаква степен дори това, че не са поставени, без да гадая, спомняйки се от преди 17 години на гласите в синода, ако не ги обгрижваш специално, ако им изпращаш просто формални послания, покани и така нататък и толкова, синода не реагира. Синода искаше, поне по времето на папа Йоан Павел II, този синод, с който аз работих, иска специална грижа. Лична, индивидуална, постоянна, внимание, да се чувстват в центъра на вниманието. И дори сега, когато поставиха този въпрос за тази така покана, те явно показаха, че по някакъв начин не са били непременно в центъра на вниманието, вместо да вземат те инициативата в свои ръце, както патриарх Даниил, и да кажат, аз съм центъра, аз съм важен. Нали, това е разликата, може да го кажем, е народопсихологическа, ако ще, която е по-тежка, отколкото теологическата. Както ми каза преди малко, нас няма в този диалог, така че ние не можем да черпим информация от първа ръка, може да четем Википедия, там са описани всички, тези, които имат интерес, разбира се, всички сесии, всички теми, може да четем официалните сайтове, както на Ватикана, така и на Вселенската патриаршия, така и на руската и на грузинската, ако искате, защото всички, включително и грузинци, за които се сещате, участват и имат своите представители в този официален диалог. Нас не знам защо не няма, но нашето място е там. То просто е празно. Не, тук ви би трябвало да представите и да друг,
дело, което може би е въпрос за друг разговор, за отношението на Светия Синод към българските богослови. Е, това е друго. Да, не, пак е въпросен дел, пак е въпросен... Не, не, доказвам, че няма представители, защото трябва да има богословски подготвени. А когато няма диалог между богословите и Синода, няма кого да представят, да изпратят. Така ми се струва. Бископи в това. Даже не е въпроса да присъстват. Но те трябва да бъдат богословски подготвени. Да, точно така. Значи като споменавам грузинци, румънци, руснаци, гърци и така нататък, всички те са епископи с съответната компетенция да водят този диалог и на съответния богословски език, и на съответния език, на който се общува. Тоест, участието там предполага поне свободно владение на един от международните езици. Аз пак казвам, нашето място е там, т.е. никой не го е узурпирал, никой не го е взел. Ние просто не присъстваме там, аз не знам точно какви причини, затова да коментираме диалога от нашата гледна точка е твърде смело. Просто все едно да коментираме първенството на локалното първенство на Буенос Айрес по футбол. Ние просто нямаме идея за какво става дума. Но то си върви, независимо дали знаем. Да ни знаем или не знаем, то си върви. Това, че ние не знаем, не пречи на това нещо да се случва. Но в момента проблемът пред този диалог изобщо не е това, което различава православните католическия свят. Ако погледне човек темите, ще види, че те са, разбира се, важни концептуални неща, но те са все още не са излезли от първото хилядолетие. Но диалогът, ако изобщо има някаква перспектива, той е блокиран от състоянието на православната църква в момента. Имате предвид богословски казано, ние не сме православни църкви, ние сме православната църква. Ние говорим за католическа, православна и протестантски. За тях може да използваме множествено число. След последните събития, след 2016 година, трудно да се говори за диалог, щете за самата православна църква, камо ли са с някой друг. Спомням се един случай в Равена, комичен, от 2007 година. Тогава се наложи католиците да помиряват руснаци и гърци. Бил съм свидетел на такива събития на други места, където присъстват и двете страни. Едните си служат литургия в своето крило, други си служат литургия в тяхното крило, това още през 90-те години. Това е стоен антагонизъм, в момента разломане между така, на нивото на протокола, въобщете на нивото на добър ден, здравейте, на това, което предлага и разговор между това възпитани джентълмени, това го има между едните и другите, но между православните го няма. И там нататък не може да има никакъв диалог, защото самите католици не искат да преговарят с православните църкви, с всеки по-отделно, ходи в Ориана Фет да преговаря с него, след това да идва някой друг. А те искат да имат в лицето на православната църква това, което ние самите кажем, че сме църква. Тоест, в единствено число, не просто отделни деноминации, едната в Румъния, другата за Сърбия и за България. Биофонове тези проблеми, този нарастващ фанатизъм, който било в цялата православна общност. При нас както се струва, ние стоим и съседно само го наблюдавам, без нищо да се разказва. Ако не може да допълна този въпрос? Може да добавя. Т.е. знам само господин Дяков, не знам имената на другите двама господари, моя въпрос към тях, на който говорите и ви говорите, че в България няма война, ние сме в практически мир. Как виждате този мир в България в светлината на случилото се около Истанбулската конвенция и стратегията на детето и това, което се вижда в виртуалното пространство, да кажем във Фейсбук, около тези две събития? Аз във Фейсбук не знам какво се случва, защото не съм в социалните мрежи. Често казвам да я задавам. Въпросът не е към вас, господин Дядев. Моля? Да, аз ви отговарям, че не знам какво се случва в социалните мрежи. Не знам за Истанбулската конвенция. Имам собствено мнение и въпрос, но те не е някакси предмет на сегашния дебат. Би могъл да кажа, че от това отношение, ако има някакво отношение, в което да има някакво
някаква близост на позициите между сегашния, между българската православна църква, без да ги оценявам нито положително, нито отрицателно, без да вземам отношение, към ако искате, може специално да направим дебат за това и да каже собственото си мнение по въпроса. Но папа Франциск е дълбок традиционалист. Дълбок традиционалист, той съвсем не е, в това отношение няма нищо революционно, той нали, едно от нещата, които може би породиха това напрежение в около Истанбулската конвенция и в нашата страна, е, че той първи привлече активно вниманието със своята борба против идеологията джендър. Значи той е един от тези, които направиха думата джендър неприемлива за много голяма част от християнския свят. Без да коментирам добре да това лошо, да е само просто казвам фактическото състояние на нещата. Относно фанатизма, ние пред това посещение видяхме само една странна проява на, лично за мен, на фанатизъм и на така странна проява действително беше необяснима за мен по друг начин, така, необяснима на митрополит Николай с неговото изказване, още докато беше папата тук, не може да посприем това изказване, защото е подготвил идването на антихриста. Много странно беше, че при този случай, ако той беше действително убеден в това, че оказва, не оказва само за своите новияши и за обществеността, защо не му извика в лицето антихрист, ами така най-радушно се, както видяхме в множество кадри и снимки, се го поздрави. След това, няколко часа по-късно, ето, антихриста идва с него. Нали? Това е трябвало да направи. Това е посещение на папата, не е ли резултат на тези изречения в доста фанатични поджелни в епископата се? Не, не ви разбрах, прощайте го малко по-късно. Това е главната срещане на папата, не е ли резултат на тези фанатични изречения, които се случват в явния епископата? Ами, значи, дали ще го наречем думата фанатизъм, ако я видим, е силна дума, но думата фанатизъм идва от латински фано и значи храм, затваряне в храм. Значи тази самоизолация, за която говорим в някаква степен, бихме могли да кажем, че тя е, може би, е резултат, но това, което големия риск и голямото предизвикателство, което аз бих видял вън към това посещение, защото това се случи пред лицето на целия български православен народ. Докато преди това, да кажем, отиване, неотиване в Крит е нещо, което занимава малка част от активния православен български народ, да речем. Това имаше остри полемики. Но сега, като не е българин, независимо от това дали ходи в църква или не, някак се зачувства, че неговите собствени традиционни добродетели, на гостоприемство, отвореност към другия, усмивка, ведрост, значение на госта, някак си ги няма. И това притеснява хората. Нали, ако се проведат анкети, ще видим, че като цяло българин такъв тип поведение му е чужд. Какво да кажа, ако въпросите за витрината, аз мисля, че може да намерим много добри специалисти за украсяване на витрина. Ама и това ли бяха направили? Не, за фанатично украсяване на витрина. Значи на витрината може да сложим такива чудовища, такива страхоти, такива лозунги и такива неща да се, такива закани да има там и за който се сетите, и за антихрист и за всички останали. Но това е въпрос на витрината, пред която трябва да минат много хора, да прегледат, да си направят изводите. И да заминат. Ние не очакваме тези хора непременно да влязат, но предизвикваме, заявяваме своето присъствие, променяйки нещата, които слагаме на витрината. Ще закачим първо един текст, ще закачим друг текст, ще сложим едно послание, ще направим друго послание. А моята грижа е за това, което е зад витрината. И честно казвам, ми е по-важно какво става в тая енергия, която водя децата си, отколкото какво има на витрината или какво има в Фейсбук аудиторията, защото мен, за съжаление, или за радост, не знам как да кажа, но майде да се прави такива екземпляри тук през вас, аз нямам Фейсбук, нямам идея какво точно става там, но пък и не ме интересува, честно казвам, защото това е моят избор и ако там има някакъв фанатизъм, честно казвам, ми е абсолютно все едно какъв е, откъде и къде отива, защото нямам работа с него. Ние
Инженерите, аз също искам да ви задам един въпрос. Въпросът е от първо, доколко се подстрекава и стимулира този фанатизъм. Това пак е иерархията на Българската православна църква, защото ние не можем да кажем просто, че да, много е хубаво на място в енориите да се случват прекрасни неща, но не можем да се абстрахираме от публичното представяне на това, което наричаме православие. Това е което като бележка искам да кажа и да добавя. И въпросът, който искам към вас да задам е, понеже стана дума за диалог, естествено ще кажа, че маркира някакъв опит за богословски диалог или поне опит да погледнем по този начин на разменените послания. Но там в посланието на българския свети синод, прочетено от патриарх Неофит, се казваше на едно място, че ние, няма да цитирам точно, но смисъл беше този, ние няма да направим компромис с нашата вяра. Как да разберем контекста на такава фраза? За какъв компромис? Кой е компромис, от който толкова много се страхуваме? И кой иска от нас този компромис? За какъв компромис трябва? Как да го тълкуваме? Мястото на това послание в прочетеното. Но на вас не видим, че като оправдание. Като оправдание. Защото някой не те притиска на стената с упрека, ти правиш компромис, ти правиш компромис, и аз съм дошъл да ти взема вярата и сега ще излезем от тук, заедно ще се прегърнем и ще покажем целия свят колко сме брати Христа. Тогава ти декларативно кажеш нещо, което никой не ти иска. То е ясно, че нито един от делегациите, които са присъствали от едната и от другата страна, не е човек, който би търгувал с вярата си и не би я разменял за каквото и да било. Но като тръгнеш да го обясняваш това, без да те питат, тогава звучи като, не знам, айде не е като оправдание, но като нещо друго. Не знам защо, като извинение, като не знам какво. Декларативност, за която би било добре да това да бъде последица или завършваща реплика от един дебат, в който ние участваме. Тоест един философски дебат, в който наистина аргументите от едната страна и от другата присъстват, слагат се на масата и ти трябва да защитиш своите аргументи и да изслушаш аргументите на събеседника. Ако си в състояние да водиш този диалог или ако си в състояние да водиш този разговор, тогава вече накрая, след като сте изчерпали всички аргументи и си казвате, това моето си остава за мен, твоето за теб, а сега дай да говорим за нещо друго. Но при положение, че няма този предварителен разговор, просто чистата декларация си е декларация за някой друг, за някой, който трябва да прочете на витрината и да я види, че ние сме там и си държим на вярата и нищо друго не ни интересува. Това от една страна. От друга страна, ако има фанатизъм, който мотивира поведението на конкретни личности, на конкретни членове на Светия Синод или на конкретни епископи или на конкретни митрополити, това е въпрос на, как го кажа, на зрялост. Защото един човек може да бъде манипулиран, ако е податлив на манипулации. Един човек може да бъде да се притеснява от страхове, които да му бъдат вменени, ако наистина е склонен да бъде зависим от такива неща. Но ако е пък друг тип човек, нека да кажем леката мер от присмисъл на думата и държи на своето и устоява своето и има аргументи, тогава подобни, как да кажа, влияния са последното, което биха имали значение. За съжаление, при нас отсъства богословски дебат и целият наш дебат с католическата църква е битов. Битово сграден или битово териториален. Къде, какво, коя сграда ще ми дадат? Там няма компромис. Кое мазе, да, в кое мазе ще служим срещу минимален найем. Навсякъде, но почти в повечето страни, където има българска диаспора и български енори, виждал съм с очите си, нашите хора, нашите свещеници, нашите църкви са в католически храмове. Свещеник, например, в града казва, аз служа 12 часа, след това ти оставям ключовете, каквото имаш да правиш, дали ще литургия, дали ще молитва на 40-я ден, дали ще къш, ден е или каквото и да било друго. Това е, ще ми оставиш ключовете, или ще се видим, после да ми ги дадеш. На други места общината дава сграда, която е католическата църква, съответния орден си служи там.
само веднъж в годината, през останалото време служат нашите хора. Виждал съм женчавка, в която присъствал съм женчавка, която нашия свещеник отива с две чанти, в едната носи книгите, в другата носи всичко необходимо, чашата, всичко това, което трябва да сложи на престола и това, което после е необходимо за подреждат се нещата. Останала е цялата католическа енергия, защото те не са виждали такова чудо никога на живота. Българи се венчават, примерно, в Испания, целият малък град е там, и католическия свещеник е там, и гледат, защото той само в семинарията е учил, че православните правят венчавката. По този начин сега може да го видим на живо. В този смисъл там няма фанатизъм, поне не видях някой да ни замеря с камъни. Не мога да си представя нещо подобно в България, но това е пак въпрос на аргументи, въпрос на това да знаеш какво правиш и кой си. В този смисъл, ако има някакви, как казвам, конспиративни влияния или фундаменталистки, или какви бяха другите фанатични влияния, които детерминират едно или друго решение, това пак казвам, въпрос на зрелост. И в тази връзка, действително, бих допълнил, че това, което по-скоро мен ме притеснява в известна степен е, че самия синод не намира някакси и самата българска православна интелектуална общност, ако тя в по-малка степен, да се разграничи, да изолира подобни явления. Това е по-скоро будещото въпрос. Не винаги, не всичко това, което правят нашите свещеници, православни свещеници и епископи в Западна Европа, не винаги е лесно, не винаги е автоматично. Аз си спомням, че когато лично папа Йоан Павел II разреши ние да вземем църквата на Фонтана Треви, това хич не се хареса на римските граждани и свещеници, които бяха в тази енорхия. Те специално ни организираха една подписка от 500 души учителите на квартал против тези българи, барбари, които ще дойдат там, ще какво ще направят, след това сложиха. Значи имаше куп проблеми, които ние трябваше да решаваме, не беше в никаква степен автоматично известно, дори с водата на папа. Значи ние трябва сами да създаваме своите пространства и да ги оживяваме и в това. И тук трябва да се помага по всякакъв начин мисията на нашите свещеници и да ни... Аз така и разбирам сега, когато митрополит Антоний с неговите изяви след посещението, седат именно това да бъде по-лесно, защото ще кажат, вие като не искате да правите компромис с вярата. По същия начин, нали, аз си мислех, че този път, като видях митрополит Николай така да приветства папата, си казах, този път се успокоил, укрутил, защото вие може би се спомните, че по време на посещението на папа Йоан Павел II, той имаше едни такива експлойтс, едни подвизи, когато на този папа, който беше учил в продължение на 6 месеца български, и точно говореше на български в храм на Александър Невски, той изключи микрофон, да не осквернява пак храма и така, и пак казваше, че той щял да влезе в алтара, макар че и самия митрополит държеше и натискаше дверите на алтара пред другите митрополити, които искаха да влязат действително, не защото папа Йоан Павел II въобще му беше дошло на ума да влезе, а защото там бяха подаръците, които те трябваше да дадат през посещението. И след това той така обясняваше своето поведение и по този повод дори в интерес на историческата истина се беше наложило да му дам публичен отговор и да го попитам в този момент, защо той, например, беше разрешил да има масонски ритуал при погребението на Идея Павло в храма Света Неделя. И още има тук и другия голям въпрос, например, какво е отношението към масонството, като няма компромис с вярата, да кажем. И да какво е отношението към комунистическото минало, към агентурите в държавна сигурност и така нататък. Тези въпроси са болезнени, но както каза добре доцент Стоян Дедов, в този случай това беше по-скоро въпрос, така и изявление и реакция, повторено 2-3 пъти на Трапливо, по-скоро предмет на Фройд, който има един такъв текст за отрицанието, когато някой почне да отрицава много. Например, ето днес е много чух
прочуто, аз не съм гей, не съм хомосексуалист, не съм хомосексуалист, не съм хомосексуалист, всичко говори, че този, който го казва, е точно такъв. И че страха вътре в него говори за това. Същия начин и сега. Аз не правя компромис с вярата, Означава, че съм правил твърде много, може би, компромиси и това ме притеснява. Така може да бъде разчитано. Това им казвах, това казвах и по времето на атентата срещу на това прочуто разобличаване на унивняване на, на атентата срещу, за което започнахме и пред. Се надявам скоро да завършим, да, като просто не дойде сега, че когато нашите власти на всяка цена искаха папата да ни унивини, да ни униви като народ, но той никога не беше обвинил българския народ. Публично той беше казал, че е паднал жертва на студената война. Това беше неговото разбиране, а не в детайлите, не кой е бил извършител и така нататък. И това се опитвах да кажа в този момент на президента и на всички останали, че ние просто набивайки на света тази тема, ставаме като гузен негорен бяг. А че ние имаме много по-важната тема за делото на Кирил и Методий, което и тогава им предлагах, например, 24 май, тази дата, понеже точно тази дата дойде в папа Йоан Павел II, да стане официална дата на славянската култура и писменост да бъде включена в европейския календар. И по този начин ние заобщим тази дата, защото има много други дати, на които се честват смъртта на кончината на Методий на 6 юли. Не, 6 юли бяха го измислили чехите, тя беше през април, на 6-ти, някакъв началото на април беше 14 февруари за кончината, която се честват най-много в другите страни на Кирил в Рим и така нататък. Пример. Сам забава нещо, което ще кажа преди малко. Фанатизмът е възможен, когато има дефицит. Дефицитно достоинство, което ти искаш да предложиш, на база на достоинството на другия. И това е непременно нужно от другия, като опорна точка, като база за нарочване за достоинство, за да може твоето достоинство да изпъкне. Колко повече изтъкваш твоето достоинство, толкова повече трябва да е реален този, когато отричаш, за да може на него в гръб ти да изпишеш достоинството си, това първо. Колкото за диаспората, вижте, като сме толкова... Има нещо много характерно, виждам го и в руската политика. Навън се са много европейски, много върз църковната политика. Много така просветени хора, като и прибирайки се в Русия, са точно обратното, защото там публиката е друга. От едната страна имате една витрина, от другата страна имате друга витрина, едни и същи хора подрежат по един начин и по съвсем друг нещата на двете места. По-разумна и по-достойна ми се струва позицията на румънците, които купуват масово. Румънците купуват църкви, купуват земя, купуват сгради. В времето, което ние имахме 3 свещеници в Испания, на румънците имаше 40 свещеници, всичките бяха с заплати, не се налагаше да работят както нашите хора в свободното време само да служат и купуват всичко, което се даже последните месеци имаше един случай в Италия, когато румънците бяха купили една църква, в същото време кметът я беше дал за по-малко пари за джамия и тогава се наложи вътрешния министър Салвини да се намеси и да върне църквата на румънците, които бяха дали най-високата цена. Тоест, като искаш наистина да бъдеш уважаван, купувай, но не води двойнствена политика. Не бъди дволичен, защото хората не са купаци. Хората разбират и виждат, че четат и не са слепи и не са глухи. Един въпрос към доценство и един въпрос. Може ли много ще ви върна на темата за тази обща молитва? От православна гледна точка, как да разбираме допустимостта, недопустимостта на общата молитва? Защото пак във Фейсбук много канони се разменяха. И духовния смисъл, какъв е на една такава обща молитва? Нямам никакъв проблем с тая тема. В момента, в който римския нунци по времето на малко след промените, как се казваше, Мариновици, точно така, беше на служба в Света Неделя, веднъж попадна. Не знам по какъв повод, май беше годишен на патриарх, беше нещо подобно. Беше влязъл в кралата и мнозина, включително мои близки приятели, се бяха възбудили на тази тема, как сега тя да се преосвещава
църквата, осквернено всичко там. И аз след няколко, след светло време отивам на Света гора и питам старец Паисий, защото имахме възможност да задаваме и въпроси. И го питам за това. Това ми беше първият въпрос. Имат основания и страхове, че трябва да кажа на моите приятели какво става, дали да изпадат в паника или да живеят нататък. Той каза нещо, посочва с жесто и с ръце, казва какъв е проблема. Ти стоиш тук и твоите молитва отива нагоре, и той стои тук и неговата молитва отива нагоре. Къде е проблема? Я да гледам и знам. Къде е проблема всъщност? Давал си отговор за сещи, че той ни дава отговор, че няма проблем в това. И в момента, в който чухне в него, че няма проблем в това, аз нямам там нататък проблем в това. Сега, ако някой вярва в това, в което хората вярващи в магия, вярват, ако някой вярва в вибрациите на думите, като New Age последователите, това е друга тема. Ако някой го е страх, че Антихриста Павлата ще го вкарва като крайните апокалиптични секти в сатанизма, окей, има право. Но аз нямам драма с това. Аз нямам драма, защото как казвам, чул съм, взял съм с очите си. Там нататък мисля, че много хора би трябвало развлязат и в реалния живот. Може би като отидат на Запад или пък ако им се случи да общуват с хората, които коментират само абстрактно, ще разберат, че тия хора не хапат. Не идват хора и така. Не знам, нямам. За съжаление, доктор Михайлов беше предишни път с мен, той има квалификация да коментира в този случай. Аз нямам. Само че за коя обща молитва става въпрос, между християнска или за тази, която беше организирана на финала на София, на програмата и повече приличаше на Асамблея Знаме на мира. Не, то организацията признава. Самата самия начин беше организиран като знаме. Четох един коментар, не съм знам за какво става, но четох един коментар някъде, че това всъщност е излиза един, казва нещо от свое име. След това излиза някой друг и казва нещо друго от свое име. Излиза трети и казва нещо от свое име. Единственото, което ги обединява всъщност е, че му казва на Франк, че в черните на един град. Чертите на един момент. Да. От там нататък, ако пак казвам, ние бяхме преживели междуособно плане помежду си с тези, които са на подиума. И ръцете ми бяха още потопени в кръвотолактите, примерно. Тогава, може би, тия декларации ще бяха да имат по-наситена конвенцация. Сега се просто знаме на мира. Да не дава Господ да имаме другия опит. Но, пак казвам, вибрациите на думите, това са неща, в които хората не занимават се с магия. Принесени хората от Хари Кришна за това пеят на маха мантрата, защото знаем, че ако някой долови твой слух, ще придвижи лично съзнание, дори да те се знае. Тъй имаме такова езическо съзнание, примитивно, тип Хари Кришна или New Age или нещо подобно, и го обличаме в някакъв православен фасон. Жалко за фасона. Аз искам само да кажа няколко неща. Ние се опитваме някакси да доставим нещата на правилните места и правилно се опитваме. Разбира се, някакси се водим от идеята, че всички участници в процеса са имали своя ясна мотивация, имали така ясен образ, фанатици са си фанатици, католиците са си католици, добрите православни са си добри православни и всички останали, обществото, политиците. Но всъщност нещата бяха много, много бъркани, много възпалени, още преди да дойде папа. Възпалени бяха в общественото съзнание до степен, че много трудно е да дадем каквато и да било оценка, в каквато и да било посока, на който и да е участници, без задължително да изпаднем в някакъв идеологически дискурс. И това се случи, как казвам, още преди да дойде папата. Това, което наблюдавах, че в една и съща медия, преди дни, преди да стане актуална темата за посещението на Франциск, няколко дни преди това излиза обширен материал за предфилските скандали в след това излиза някакъв скандал, свързан с
нещо друго, което подтекст е, че всички религии са опиуми, че просто всичко, което мирише на църква, е нещо, което трябва да бъде заклеймявано. Това е, разбира се, типичен дискурс на дясно-либералната преса в определен политически спектър. Същия този спектър беше изключително възбуден от възможността папа Франциск да ни бъде представен в неговата човешка, приятна, харизматична и така нататък светлина. Тия неща някакси ни се сбиха изведнъж. Как така изведнъж същите хора, които казваха вчера, това е опиум за народите, това са пълни глупости и така нататък, изведнъж този прекрасен папа, това, което видях като възможно обяснение, защото това им даде възможност, поредната възможност, да насочат омразата си на някъде и този на това на някъде беше православната църква. Защото веднага може да се каже, ето вижте папата колко е добър с младежите, вижте колко се държи, вижте как говори с всички, вижте колко е естествен, пък вижте ги нашите колко са такива и такива. Оттам нататък вече, когато тръгне в това русло, вижте ги нашите, всички знаем какво може да стане и какво може да се чуе и да се прочете. В този смисъл някакси разбираема е и хладната реакция на синода, защото синода от години стои в тази медийна среда. В това непрекъснато обговаряне на тяхната неадекватност. Това непрекъснато обясняване как тези неща не стават, как всички други са толкова прекрасни, а нашите са толкова ужасни. Не, че няма нещо вярно за всички тези работи, не, че няма за какво да бъдат критикувани, не, че няма хиляди неща, за които можем да се хванем, да разнищим, да искаме отговорност, да бъдем скандализирани, какво ли не. Всичко това е така. Но все пак се опитайте да си обясните психологическия аспект на тази ситуация. Когато си бил в такава позиция толкова дълго време. Това от една страна. От друга страна, сега по отношение на на реакцията на обществото. Пак същите тези либерални, десни, всичко, що не е ГЕРБ, всичко, що е в момента в опозиция, всичко, що в момента се стреми към едно представителство на следващите избори, всичко се почувства задължено две неща. Първо да бъде така адмирирана личността на папа Франциск, второто разбираме, защото той е на гости. Второто нещо, трябваше много да се внимава да не се каже нещо добро за сегашната власт, защото пак тя е организатора, както така ще каже нещо хубаво, за нещо там. И от трета страна трябваше да се каже нещо лошо за нашата църква, за православната църква. Това беше просто много ясен модел на поведение на почти всички медии. Никой не се опита да се отстрани, наистина да се отстрани и да каже, ето добре, православната църква има тези и тези причини да го прави на този начин. Може би не сме съгласни, може би не сме окей съвсем, но в същото време 99% от тия, дето пишеха, трябваше да могат да кажат, но ние не сме и компетентни да кажем защо. Ние виждаме само дългата ръка на Путин, дългата ръка на КГБ и дългата ръка на Държавна сигурност. Без примерно да си даваме сметка, че точно Москва и КГБ и Държавна сигурност бяха тези, които принуждаваха нашите владици да водят нашите събрания през време на комунизма. Така че една реакция от тяхна страна на всичко, що мирише на комунизъм, може би е разбираема, ще е чисто психологически. Може би не е оправдана, но е разбираема. От друга страна, тази молитва за мир, която беше апогея, може би наистина на други места стои добре, но тук стоеше протестно. И тя стоеше протестно, според мен, не просто като изпълнение, тя стоеше протестно като замисъл. Защото сега аз лично имам проблем да застана до някой и да се моля с него, всеки по своя си начин, ама не защото аз този човек не го приемам изначално, защото смятам за еретик или някакъв друг, а просто защото самата ситуация, в която аз съм сложен на сцена и показвам на едни хора седнали на столчета, какво означава на един православен да се моли, и след това излиза и мама и казва лака, пари показва какво означава той да се моли, и след това излиза протестантката и пее песен за България, след това дечицата пеят музрит. Всичко това е един театър, по-скоро едно театро, което е предназначено за тия наседалките, то не е предназначено за тия, които се молят. Според мен нито един от тях не е в състояние да се моли истински, защото молитвата е така интимно нещо. Дори когато се упражнява в рамките на общността, когато се упражнява в рамките на храма, на твоята си енория, тя пак е такова нещо интимно. Не може да извадиш и да я покажеш като някакъв, да не знам, като някакъв перформанс. Ето, нали сега това е, вижте, моля, камерите, покажете, този човек се моли. Не се прави, да знам, някакси
фундаменталната дефиниция за кич е, когато пришиеш някакви несъвместими неща едно с друго, извадени от различни културни контексти и сложиш на едно място и се опиташ да направиш някакъв печворк. Не винаги се получава. В този смисъл, според мен, самия замисъл е някакси проблемен, поне за мен. Сега, пак казвам, може да на някакви други места стои много добре. Да, така че в този смисъл единствените хубави неща, които аз видях в това посещение, бяха кадрите от срещите на това пръската лица. Защото там имаше искане от двете страни, имаше абсолютно откровена любов от двете страни, според мен не принудена, не подправена, не е режисирана. Те просто си го обичаха като пастир, уважаваха си го като пастир и той го обичаше като негов пастир. Това наистина се видя. И да, наистина всеки може да си каже, защо нямаме повече такива православни епископи, свещеници и така нататък. Това е нормално съждение. Но всичко останало покрай държавните аспекти, покрай протоколните аспекти, покрай опита за някакъв църковен православен аспект на цялото нещо, въобще всичко, което беше в съприкосновение с некатолиците в България, беше според мен някакъв, те да знам, проблемен, гротеск, който даже може малко време трябва да мине и да ги гледаме пак тия кадри, за да видим и да ги осмисляме на ново. Дальше ще ви кажа. Професор Драгов също каза, че това е бил един детайл от програмата, най-проблематичен. Не, аз напълно приемам всички тези мнения. Не бих по никакъв начин не бих дал, ето, бих казал, че държавата има до толкова степен за отговорност, организирайки едно такова посещение, защото перфектната подготовка предпазва представлението от провал. Най-просто казвам. Държавата трябва да си свърши работата и да бъде на висотата на едно такова посещение и не мога да чисто организационно, протоколно, всички тези неща трябва да се премислят. Добре, да, ще само да довърши. Надявам се да приключвам. За последния път искам да кажа, че взема думата. Сидите ни все пак са крайни човешки същества сме. Благодаря ви за вниманието и търпението. От страна на организацията на държавата би казал, че имаше едно перфектно нещо. Това беше охраната. Охраната, когато... Да, и това не е маловажно, защото имаше голямо насищане с медиция, полиция и всевъзможна охрана. И всичката тя беше изключително на ниво, по никакъв начин да не попречи на събитието. Тук бих се разграничил леко от вас. Както ви казах, аз бях по улицата на София. По улицата на София не бяха само католиците, които имаха този добър контакт, радост, приятно, радостно чувство при срещата с папата. Казвам ви, че и обикновените български софиянци, граждани, души... Да, значи този акцент фактически личността изпълва със субстанция тази функция. А големия урок, позитивен урок, който той даде, както вие казахте на тези публикации в пресата, вие може да си представите, ако отворите западните вестници, не само либералните, и католическите, много католически, там изобилстват с много по-тежки атаки срещу папа Франциск. Само в деня преди посещението, не знам, обявиха ли го нашата преса, имаше 50 на теолога, които го обявиха за еретик и така нататък. Има кардинали, които имат към него съмнения, дубия и какво ли не, нали, което също би могло да бъде въпрос, но той в момента не ни касаеш. Но как отговаря той на това? Той отговаря позитивно. Отговаря с друг тип поведение. Значи неговата психология, да кажем, ако е чисто психологическа, е различна от тази на синод. И това е една покана към самия синод. Не е задължително. Значи нашата медийна среда все пак е много по-домашна и много по-лесна от тази, сред която той стои и се движи. И въпреки всичко, вие виждате, че той успява да даде и към католиците, и към света едно позитивно послание. Това може да бъде пожелание към всеки духовен водач. Било то православния патриарх и сенат, било то мифтията, било всеки да си върши по този начин работата и това би било добре и за нашето общество, мисля.
И тук приключих. Само като допълнение или като отговор на коментар на Пламен. Пламен, не сме в комунизма. Свърши вече тая забрана на нашите хора да говорят. И ако те са провокирани, ако има крила, които ги атакуват по един или друг начин, единствения начин да се излезе от тази ситуация, да се излезе, да се отговори, да се даде, как да кажа, аргументиран отговор. Да се заяви аргументирана позиция. Да се заяви аргументирано присъствие. Да си постоянна жертва на това какво другите казват за теб е слаба позиция. Представете си едно семейство, в което бащата е изолиран от децата си, защото някой говори за него неща, които децата слушат. Ами къде е бащата в крайна краища в цялата тази ситуация? Той би трябвало да е там, за да заяви всъщност кой е бащата и кой е в целия мизансцен. В този смисъл не. По времето на комунизма всички упреци се понасяха мълчаливо, скрито, ние стояхме зад вратите на храма, беше ясно, че навън няма просто демаркационна линия, там е не просто граница, там е пропаст и всичко беше окей. Но сега никой не пречи на никого да влиза в публичен дебат, в разговор, в директен, ако щете и нека пак да повторя дебат, за да може да се заяви послание, което е важно, което е смислено, което е стойностно. Ние трябва да сме субекти в разговора, не просто обекти на нечий коментар, на нечий разговор. И когато се самоизолираме, за да бъдем обекти на разговора на другите, това означава, че мястото ни е наситено с т.е. има някакъв дефицит, за който другите няма как да са виновни, защото надях това им е работата. Те затова получават пари, те в крайна края ще вършат това, за което са, което читат за свое призвание, но ако ние сме си на място, ние трябва да сме там, където се случва дебат. Ако ни няма, нямаме оправдание. Тоест има дефицит, който е... Ако ни няма вкрит, нямаме оправдание за това какво се е случило вкрит. Ако ни няма на дебата или на споровете, или на диалог с католическата църква, пак имаме дефицит на най-малкото на информация какво се случва. Ако ни няма в отговора на дясно, ляво или каквато и да било друга преса, пак е въпрос на гръбнак и на сила да се отстоява това в името Христово, което е важно. Защото другото просто ни обрича да бъдем винаги гетото, което е градено с врагове и антихриста чака пред портите, за да го вкара някой да ни превземе. Тоест... Поведение на секта, не на църква. Да, казах, че крайните апокалиптични протестантски секти имат този проблем и крайната изолация при тях обикновено завършва трагично за мнозина, но ние сме си вкъщи, ние сме си от дома, ние стоим на краката си, ние имаме основа, ние имаме история, имаме богословие, имаме присъствие, ако щете, и нямаме никакво оправдание в това, че другите ни неглижират или за това, че другите ни презират или коментират. Ние трябва да отговорим на този коментар или да отговорим на това. Ако щете, дори има пиар в като служба. Ами това е работата на пиар. Да промени медийната среда, да организира кампания, ако щете. Ами, това, всеки знае как се прави, всеки поне от тези, които са малко по-наясно, знае, че това не е въпрос само на това какво казваш и как ще бъде поднесено или показано. Тъй като вече времето ни изтича и много измъчихме нашите... Не, за вас е приятно и обогатяващо. Те така направиха много, но все пак не могат и от името на официални институции църковни да отговарят. Само струва ми се на някои от въпросите, които бяха зададени за Истанбулската конвенция и други. Мисля, че тези позиции съвпадат, не бяха изразени като общо съвпадение, но пък това, което в патриаршеското послание фигурира, че тогава, когато папа Франциск отстоява християнските корени на Европа, православната църква стои зад него и го подкрепя. А всъщност тези християнски корени ги отстояваше папа Йоан Павел II. Сега на този въпрос не е толкова актуален. Много трябва да замира точно за изявление. Добре, уточнението, че Рогозин не беше за Истанбулската конвенция, за стратегията, а за ситуацията на мир и на война около стратегията и около Истанбулската конвенция. И това са проблеми, това са съвсем различни. Да, в обществото има, за съжаление, много силни идеологически смъсъци и е важно, виждаме, че много от тези участници искат да въвлекат и църквата в
дебат. Тя участва доколкото може като балансьор, помирител, но това предстои. Но премиерът спря тази стратегия, нали така, защото ако може би, ако нея беше оттеглил на срещата с папата, сигурно сино щеше да повдигне и тази тема, че това е общо място за грижата за децата, семейството, но така предвидливо може би правителството отложи този дебат за бъдещето. Има общи теми, да, виждаме, че имаше и покана на папа Франциск точно по тези теми да има общо християнско свидетелство в Европа, в света. Ами, благодаря на всички за търпението. Виждаме, че въпросите са много. Може би има и професор Градев посочи, че има теми за следващ разговор, за следващи коментари. Благодаря на всички. Да благодарим на нашите гости.